Гостът ми е великолепен актьор. Бил е при нас точно преди една година. Тогава ни разказа доста истории от живота си. Сега продължаваме с част втора, но първо актуалните неща около актьора Свежен Младенов. Здравей, добре дошъл. Здравей, добре заварила. Радвам се, че си тук. Казвам актуалните. Спрял съм се на три. Ако има повече, ти ще кажеш. Едното е номинацията за Аскер. Съвсем скоро беше. Не взе Аскер. Докривя ли ти? Не, чак да ми докривее, не. Самия факт, че от самата номинация е доста добро признание, особено сред такива актьори. Извинявай, и в една година, в която всъщност бях събрали две години. Така че представленията са повече и така. Да. Е достатъчно. Ти всъщност имаш един Аскер, нали така? Преди да. Няколко години взе Аскер. 2017. Тогава за какво? За коя роля беше? За Великденско вино, пак да, водеща мъжка роля. Да. Еми, добре. Чакай, редувай ги. Един път взимаш, един път само номиниран, следващия път вземи. Не, просто такова. Наградите си хубаво за актьорите, защото това е вид признание, независимо, че дали я търсиш, дали я искаш. Да, определено е хубаво. И когато и от колеги идва съвсем пък признанието е прекрасно нещо. И нещо, което всички зрители на Нова телевизия много обичат и много страдат, че свърши. Откраднат живот. Ти беше последните няколко години, но достатъчно време според мен, за да свикнеш с всички тези хора, да ти липсва, предполагам. Последните три сезона. Ами няма как да не ти липсва най-вече заради самия екип. В смисъл такъв, че там имаше наистина много, много приятелско отношение между всички. И така, предполагам, че това идва най-отгоре. Защото Евтим има много добро отношение към хората и това си явно се предава надолу. Да. И така. Аз се замислям сега, приятели, сериала, знаеш, след толкова години много обичан сериал, как се събраха отново, за да направят нещо заедно. Много се шумеш тук, ако не си фен на сериала и не знаеш, но съвсем скоро се събраха, много се говореше за това. И се замислям, това са сериали, които хората обичат, живеят голяма част от живота си понякога, тук продължи толкова много сезони, откраднат живота. Лекарите със сигурност ви обичат много, защото по някакъв начин аз не знам дали думата е правилна, реабилитирахте тази професия, защото не мисля, че тя някога трябва да има нужда от реабилитация, но често се изричат хули по адрес на лекарите, а вие ги показахте в тази светлина, в която всички трябва да ги виждаме. Да. Надявам се да е така. Ами да, това е всъщност вътрешния живот на лекарите всъщност. Да. Влизал ли си в болница, откакто не, за поликлиника не съм. Нещо на преглед? Не. Да. Сигурно ще има много добро отношение към теб. Да, това е една от привилегиите, които се получава. Как нали, беше? Аз не съм имал този опит, но колеги са ми разказали, че в момента, в който влязат и веднага отношението е по-различно, което е хубаво. Как беше на финалния купон? Ами много забавно, много носталгично и така. Имаше от всичко. Да. Дано се съберете след не много време отново. И последното, трето актуално нещо, което си избрах да ни разкажеш, то пък е съвсем актуално. Премиера се извадил съвсем скоро, само преди седмица. Да. На 28 беше премиерата на Стая за гости на Петър Турини. Мисля, че се получи едно много хубаво представление. Между каква е историята? Темата е много сериозна. Темата е отчуждаването, невъзможността на хората да си контактуват и да бъдат такива, каквито искат да бъдат. И така. Доста сериозна тема. В същото време на самата премиера имах чувство, че хората падат по земята от смях. Което е странно, защото не го репетирахме по този начин. Не го репетирахме за смешно представление. Да. А пък се получи много смешно и това е показател за нещо много добро според мен, защото е много хубаво, когато сериозни теми се показват по този начин и накрая всъщност те замислят. След такъв дълъг период на, можем да кажем, затишие в театъра, имаше ли сериозна сценична треска да излезеш на премиера? Ами не бих казал. Това с времето може би понякога минава. Винаги има треска, разбира се, но тя е... То се свиква с нея. В смисъл,
Аз съм свикнал, че преди да изляза имам треска, но няма как да не излезеш. Да. Не мога да провалиш представлението. Искаш, не искаш, излизаш. И понеже предполагам, всички актьори жадувахте много за публиката си през този дълъг период. Сега казах, че част втора с твоите истории продължава днес при нас. Публика съм ти организирала, пред която да си разказваш историите. Аз мога да кажа още нещо. Да, кажи. Сега на втори имаше премиера на Като за последно, един филм. Отнеска започва по кината. Също много, много хубав филм. Юли, чули, защото ти веднага чуеш ли за отивам, филм? Да. Отивам веднага. Български филм гледам задължително. Мисля, че се получи много добър филм, между другото. И така, той пак е комедия, може да се каже, но е така романтична комедия. Чудно. Значи можем всички заедно да отидем, колеги, да изгледаме един готин български филм. Режисьор Ивайло Пенчев и сценарист. Готови ли сте да слушате истории? Е, как не? Винаги, нали, за това сме тук. Ей, там, виж, сега от стая за гости, тук си направихме една мини-стайчка за спомени. Ще те връщам назад. Някои от спомените са, заповядай, са свързани с детството. Така или иначе сме в седмицата на първоюнската. Така че я да видим сега. Но освен истории... Браво, бе! Явиш... Стеро, един. Така, освен историйки, има и предизвикателства. Сега ще видим. Първият път, когато разбрах, че не ме бива за нещо. Колеги, тук все едно редовно разбираш, че не те бива за нещо, но сега за първия ни разкажи някъде в детството. Да, има няколко пъти съм разбирал, че не ме бива за нещо, разбира се. Може би е свързано с това, че като бях малък в училище, избирах деца за хора. Хора на бизнеците. И за първи път трябваше да изпея нещо, което ми е изсвирено на пиано. И в момента, в който този ми свири да, и аз казах да, и той каза не, моля ти се. Следващия. Между другото, това на нас е травми. Сигурно съм. Защото аз много искам да пея. Но от този момент нататък разбрах, че не мога да пея. И сега винаги ми е притеснено пред хора, когато трябва да пее и така. И аз съм така. И това тръгва от училище наистина. Когато ти кажат, че не можеш или ти по-тихо или ти мълчи. Не, той беше много категоричен в отблъскването и аз така. А не би трябвало да не мога да пея. Брат ми се занимава с музика. Има си някакво такъв, не знам. Да, но тъй като казах, че има и предизвикателство, то е музикално, разбира се. Кажи, как те приеха в надпис? Там няма ли един кръг, който е свързан с пеене? Има, да. Не, аз като си науча някоя песен, мога да я изпея. Докарваш нещата. И особено ако има акомпанимент, няма проблем. Тогава съм по-стабилен. Лошото е, че имах един такъв случай с Дарко. На един изпит по музика трябваше да изпея Love Me Tender на Елвис. И това е една от любимите песни на мастера, между другото, на Стефан Данилов. И лошото в случая беше, че Сияна направи така, че аз да пея основния тон, а Дарко и Иван да ми пеят отстрани терци нагоре. Да, то е по-трудно. То е по-трудно. А да. Дарко е певец, Дарко може да пее и то много добре. И бяхме визирани много странно, защото аз бях тук, нали, те двамата така, а пианото доста така, примерно на 3-4 метра отстрани. И Сияна държи основния тон, но аз не мога да стигна до основния тон да го чуя. Защото да, тук ми седи Дарко, тук ми седи Иван и те пеят различни така. И аз почнах да пея и почнах туна сам. И само видях мастера как направи така. Виж, понеже говорим за предизвикателство, искаш ли да те чуем с терци Дарко и Юли, например? Не, абсурд. Сега какво толкова? Хайде да опитаме. Ама трябва да сме далеч от него. Защо далеч от него? Еми, защото той е основен тон. Не, искам така, както сте били в академията. Не, ще се получи. Айде от двете страни. А ти ще играеш Стефан Данаилов. Аз съм мастера, да. Да се хваща за главата. Ама тя и да не искаш да се хване за главата. Кой започва сега в случай? Еми, основният тон. Какъв е основният тон? Айде сега пиано ли искаш? Ето, той му подаде. Добре. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete. Вече почна с бъркност. На мен не е. Love me
tender, love me true. Oh, my dreams fulfill. Подложка ли са? Oh, my darling, I love you. And I always will. Ама вие сте слави! Става на смете, ако някой каже, че не можеш да пееш, ти пееш чудесно! Ти да видиш как свири. На саксофон. Аз знам. Как свири на саксофон. Не, давай да не това си е. Това си е трябва и винаги. Това ми е. Ето, това ми е наистина сценична треска. Ако трябва да излеза пред публика да пея, ема, свежи, ако не съм подготвен, е много зле. Да, винаги е така тази сценична треска, обаче пък ако без нея е знак, че трябва да сме. Не, аз съм имал един период, може би от една година, две, когато имах много силна сценична треска. Всеки път, като излизах на сцената и си казвах, защо се занимавам с това? В смисъл, толкова ми се разбиваше за цвета, че си викам, пример... от какъв взор си причинявам тия неща, аз ще получа инфаркт тук на сцената. Ето тия гала преди всеки ефир. Е, така, 20 години вече. Тук говорим за вашите професии, но аз съм го казвала това, че съм и съм чела Сара Бернар, която казва, че този, който няма сценична треска, няма и талант. Според нея, разбира се. Може би има талантливи хора, които нямат, но е така. Най-нахитрялата ми постъпка в училище, каквото и да значи това, на някаква хитрост ще да си проявил нещо, си се измъкнал от нещо, или пък си направил нещо, или... Имаше... В шести клас, мисля, че беше, си щупих предните два зъба. Качвах се по стълбите, мислех си, разбира се, за едно момиче. Бяхме ходили на екскурзия в Витоша и нещо се гонехме. Качвам се и с ръце в джибовете, което е много неприятно. Да се качва по стълбите с ръце в джибовете, не го правете. Не взех една стълба и се паркирах на зъби. Въпросът е, че си намерих едната половинка, защото трябва да си търса по... Така. Намерих си едната половинка, но другата не можах да намеря, защото си мислех, че могат да ми ги залепят. Както и да е, не ми ги залепиха, но може би след 2-3 седмици, една сутрин се събудих и видях, че тук в устата си имам нещо бяло стърчи. И аз викам сега, какво е това? Почнах да го така и хоп, и го извадих. И виждам, че е другата половинка. Обаче в този ден имаше, щяха да ни изпитват по биология. И аз си я върнах. Върнах си я върнах. И като видя, че съм по биология, отивах при другарката тогава и казах, вижте, извинявайте, тук ми е излязло нещо, нали, зъба, може ли да отида да ми го махнат? И тя, да, отивай. И съответно се разхождах из коридорите един час и се върнах в края на часа. И ето всичко е наред, да. Божичко, дано децата седи по-крутички. Така. Не се. Надявай се, явно виж не са. Можеш ли да рисуваш? Да, рисувал съм. Даже когато аз съм художник на гимназия. Вкарайте това табло. Само, че не ме приеха, разбира се, и спрях да рисувам тогава категорично. Сега, имам предизвикателство. Ще рисуваш заглавията на два филма, а те ще трябва да познаят какво си нарисувал. Може да ги видиш кои са филмите. Заради детската седмица, която сме, заради детската случка, само ще ви кажа, че са детски филми. Не, значи имаме жокер толкова. Сега няма да си някакви жокер. Готови ли сте? Да, да видя пак. Кажи ми само с кое почва, с първото или с второто. Добре. Ако е това, което върви, не очаква на вакансия. Не. Не се заблуждавайте, гледайте какво рисува. Не знам. Не. Давай. Чудесно. Момиченце. Така. Жена. Принцеса. Принцеса. Принцеса, коя принцеса? О, сетих се. 13-та годеница на принца. 13-та годеница на принца. Браво! Мама ме пунчева. Браво! Добре, дайте шанс на човека поне да порисува малко. Чакайте да го изкрия това. Да. Айде. Я? Аз се познах веднага. Аз саде. Само мръсни работи не рисувай. Що? Ти говориш през детски филми, всеки ден мръсни работи. Не съм казал. Това шлем ли е? Не, някаква риба е това. Затвор. Каква е тази риба? Ти какви риби си виждала? Дар Вейдър. Чакай, това риба без опашка. Това е рицар. Рицар без броня. Рицар без броня, да.
Направо сте... Той рисува много добре. Рисува добре, пее добре. Великолепен актьор, аз не знам. Еми, свежа, не сядай. Оставете го това, не ни прилича. Обичаме българско кино, това е. Така. Айде сега да продължим с гледай. Ти си ни разказвал за подобни неща при предното гостуване, но странно нещо, с което си изкарвал пари като дете, ако ти се е случвало, разбира се. Като малък. Ами да, да, случвало ми се. Не знам дали от квартала, в който живеех. Но ми се е случвало. Ами сега, като малки... Опитвахме се да изкараме някакви пари. Имаше, примерно, имаше наблизо зад Илиенци такива жита много. И като ги оженеха и правеха бали. Да. И трябваше някой да събира балите. И не знам точно къде беше, но имаше такава борса, дето съдат камиони. И ние отивахме някои деца. И са главите на работа за бали. Те ни взимаха и събирахме бали. Това е едно от нещата. Аз обикновено бях горе на камион и редях, защото хубаво ги подрежда. Ама плащат ви за това? Плащат ми за това, да. Но другото нещо, което е... Спомням си, че имаше тогава, може би, криза с бензина. Защото по бензиностанцията имаше километрични опашки от коли. И едно от нещата, които не знам откъде ни хрумна, се сетихме, почнахме да взимаме компоти от мазетата. Редовно. И така се отваря. Не. И пластмасови чашки и предлагахме на всички да си купуват сокчета от компот. Да. Бизнес нюх, да. Добре, какво правиш? Хубавото е, че майките не ни разбраха. В смисъл, майка ми мисля, че не разбра, че изчезват компоти. Вие не взимате ли от чуждите мазета? Не. Да, аз имах, тя майка ми правеше много компоти, като бях малък. Добре, какво преше с теб? Събираш ли за колело, да речем, за нещо? Торти и пасти, какво да правим? Отивахме и ги изкарчахме веднага. Нищо не съм събирал, да. Веднага, чудесно. Да. Даже не съм имал такива планове да си събера пари за нещо. Добре, сега като заговорихме за тези неща, ще разбереш защо е това предизвикателство. Ще чуеш една песен, пусната наобратно. И ще се опиташ да познаеш коя. Това ти е предизвикателство, Юли, не вие. Не, това е много гадно, аз не мога да ги познавам. Той да познае. Добре, слава Богу. Пускайте, колеги. Знам, че ти звучи познато и не можеш да включиш. Чакайте. Нямам никакво представление. Значи е музикален, щом не може да разбере. Да. Нищо не разбра. Добре, ние не музикалните, поне разбрахме, че е Аква. Точно. Да, Аква е. Дарко не разбра. Аз не разбрах. Свежен не разбрах. Кристината разбрах. И Жол разбрах. И аз разбрах. И Гери. Да, и ти разбрах. Само да кажа, тъй като говорихме за пари, айде, колеги, пуснете. Мани, нарси, да. Ама то пък това се познаваше много за разлика от други парчета. Това парче наистина се познаваше. Да ви имам пък музикалността на вас. Я да ви имам сега. Гледайте, последния път, когато ударих някого. Бил ли си побойник като дете, като по-голям? Не, чак побойник не съм бил, но... Съм имал такива измици. Погледнай към Дарко, да не те е бил. Рядко не. Не, с него нямаме конфликти. С ни приятели. Няма... Почти винаги съм избягвал такива конфликти. Аз като малък тренирах бокс, между другото, и лошото беше, че като се избия някой път и... Не си мериш сили. В смисъл, нанасах такива по-трайни травми. И съм гледал да не се бия. Опитвал съм се. За момиче не може да не си се бил поне като тинейджър, за момиче нещо да... Не, за момиче не съм се бил. Но съм имал съм такива случаи. Имал съм периоди в живота си, когато прага на търпимост ми била по-ниска. Сега, и тогава съм избухвал много. Не очаквах от теб да лъжеш. Ти си вярваш човек, не можеш да лъжеш. Дарко каза, че знае история, в която си се бил от надпис. Това беше много глупо. Аз не казвам умни истории, в които си се бил. Той не си прецени да ви ги казва. Случвало се, да, случвало се. Лошото пак. Не знам, имам... Да, айде, добре, щом намеси момиче. Обикновено, ако... Точно тогава пък бях лошо влюбен.
И в смисъл такъв, че не знаех сега ще се получат ли нещата, няма ли се получат. Даже не съм сигурен дали не беше с Ани. Вече Ани се беше появила. Е, тя горе-долу тогава се появи. Да. И аз не знаех още на къде отиват нещата и така вътрешния нерв беше по-изострен. И един колега, разбира се, мина зад мене нещо. Щяхме да играем рибарски свади. И така, каза ми нещо странно. В смисъл, бутнем, аз му казах, внимавай, нали, защото точно си слагах очна линия. Това значи много хубаво. Защото мъжкарски. Ема не, моят образ в рибарски свади също беше... Трябва да ни видите, защото в рибарски свади наистина бяхме супер гротеспи с много шантеви гримове, коси. Той ти каза, гледай си работа и ти му фасна един. Ти го гримира без очи. Той по незнайни причини ми каза, ей, тъпак! Което беше върха на сладоледа. В смисъл, не знам, то, когато ти е изнервено отвътре, някой да не разбере, че нещо е сбъркал, е много странно. Нали, когато... Аз никога не може нищо да ме изнерви, когато човек направи нещо без да искаш и каже, извинявай. Тогава, каквото ще да ми направи, даже да ме нарани нещо, не може да ми направи. В смисъл, не може да ме нервира това. Защото разбирам човека, че без да иска е направил нещо. Но когато направиш нещо и... Умишлено. То даже не е умишлено, но след това спонтанно е, да. Се перчиш и такош. И това, за съжаление, много ме изнерви. И така... Ох, и аз казах на Жорота пак веднъж, но после пак ходихме в болници и такива неща. Това беше нашата тайна, но сега мама се няма да те хареса, но окей. Аз няма да те удрям поне. Да, добре. Предизвикателството. Я вкарайте, колеги, предизвикателството. Да отвориш бутилка минерална вода с боксови ръкавици. Тя ще ти асистирам. Да сложиш ръкавиците ли? Той му трябва сега... Той сам може да си ги оправи. Чакай да го затегна. Тя сега ще му е малка, пък това, пък... Тия са детски. А, да, те са малки. Нищо, е още по-трудно нека да ти е пък. Да. Както се видя, всичко можеш да направиш, поне нещо да затрудним. Да. Не е ли по-добре да почисти ориз с тези ръкави? Също, да, не сме сетили към много добре. Ама ориза пак ще го така, ще го духне, ще го дърва, ще извади го. То лесно се отваря с тази голяма капачка. Аз ще ти държа. А, и що? Добре, бе, няма ли? Така ще отворя лесно. Добре, айде тогава така си отвори сам. Ма няма ли наистина? Отворя! Ме ще отвори, разбира се, тя тази голяма капачка, аз... Е, какво с такава затваряне? Минерална вода, истинска капачка. Пие ли се от това или не? Еми, нали ми може да пиеме? Пиеме минерална. Ай, поне си пива в чаша, нямаме чаша. Еми, ето, справи се. Абе, браво, браво. Я може и да затвори на всичкото. Да, асистирай като ще асистираш. И сега. Сега така, мога ли се? Това въпрос не знам какво ще ми отговориш, защото преди малко те попитах за номинацията за Сфери. Ти така съвсем нормално разказа за нея, като не е нещо, кой знае какво. Последния път, когато се почувствах горд. Номинацията също е нещо, което мога да накара да се почувстваш горд, разбира се. Но... Горд... Никога не се чувствам горд от нещо, което аз съм направил, защото винаги знам, че може да си и по-добър. Но децата са едно от нещата, които могат да те накарат да си чувстваш горд, разбира се. И така, може би... Какво правят те? Я кажи, малката принцеса, тя е наистина принцеса. Ами, Вяра почна да се занимава много сериозно с гимнастика. И хубавото е, че явно и се отдава. Не знам, на последното състезание... Ето я. Оле-ле! На последното състезание донесе няколко медала, в смисъл три втори места и там на топка и на безурът, доколкото си спомням. Беше втора, също в многобоя за нейните години беше втора. И така, отдава се даже утре на състезание. Да. Да. А той е герой малък? Този Йоан е... Те са много палави. Двамата са много палави. Аз това не спирам да го кажа, но то си е така. А Йоан, колкото и да е палав, много помни. Mm-hmm. Той всичко, каквото гледа от филм, ще ги е супер любопитен такъв. Имам чувство, че знае неща, които аз не знам.
нали, защото е гледал от някой филм, че разказали са нещо, обяснили са нещо, той го е запомнил и после ни изненадва с някакви истории, които седим и гледаме и се чудим откъде може да го знае това. Последния път са имали открит урок в детската и е била директорката там на открити урок и той през цялото време е отговарял, дигал ръка, искал да такова и всичко е знаел и така. Даже директорката накрая е попитала, кое е това момче, нали? В смисъл, много е будно, много е умно. И така, и това са неща, които наистина могат да направят горд. Сигурна съм, че е така. И така. Аз си пожелавам много поводи за гордост и свързани с тях и с теб самия прекрасната Ани да я поздравиш от нас. Много ти благодаря за това гостуване свеж. Надявам се, че се позабавлява тук с щуротите, попяни, позабавлява и нас. До нови срещи и успехи ти желая. Мерси. Продължаваме след рекламата.